Хайде, мамо, танцувай! Айде, танцувай, танцувай! Няма проблема. Айде ръчичките горе. Айде. Опа! Смени музиката, айде. Откъде го научи това, бе? Айде, посмихай. Айде с ръчичките, малко. Айде малко с ръчичките. Дай с ръчичките. Настройте, бе. Саундчек прес. Цял концепт, да. Пляскай му, да пляскайте му. Браво! Браво! Айде поклон, направи поклон. Поклон. Поклон, да. Браво, браво. Станцуваш ли пак? Тата, я му пусни твоята мелодия. Дай да видим, той на твоята мелодия е различна. Айде, виж, сега ще пусна другата мелодия. Айде, тата, сега ще пусне другата мелодия. Ама, Тоше, спри го това. Спри, мамо, спри го това. Айде, спри вибрацията. Спри копчето. Копченицето. Спри копчето. Айде, ма дай да ти го пусна, дай. Тата, я го пусна, че нещо. Виж, миличко. Той натиска и се спира. Я да ви пусна. Чакай, че то свършва тук. Това как се спира? Натисни къщичка. Само почва и гледа какво прави. Това ли е? Това парче много кратко. Това нещо му стана телефона. Да, found not support. Виж, виж. Не, това парче си обича. Виж се.
Дай да си пусна друго пак. Добре, той. Дай да ти пусна друго. Пусни ми другото парче. Да ти Тоше, дай на тати телефона. Чакай си. Сега да си пусна друго парче. Чакай. Ти можеш да го заключиш, бе, слънце. Чакай малко. Чакай да ти